Занятие, който ще представя аз, е дърворезба. Нещото, което основно ще покажа, е класическа, традиционна дърворезба и нейните различни видове. Основната ни цел е да запалим хората към нещото, което се е случвало и развивало още от преди времето на Възраждането, към различните видове занятия и изкуства в България. Това е керамичното ателие, където всеки може да си направи нещо, стига да си носи малко ентусиазъм и може би съвсем малко въображение. Могат много малки деца да си отцветяват вече готови изделия, изпечени, а могат и възрастни хора да опитат да сътворят нещо. Дали малко съдче, дали някаква малка скулптурка или каквото те решат. Специално за килимите ще покажем символиката, която е вписана в тях, и ще се опитам да направим бижута от изтъкани малки килимчета. Всеки един посетител ще може да си избере символа, който отговаря на неговото душевно състояние, и той ще бъде не само бижу, но като нещо като амулет. Всеки един символ има конкретно значение и послание. Един от характерните и типични символи за чипровския килим е канатицата. В превод значи крило или закрила. Кое е най-важното, което трябва да знаят хората преди да дойдат тук и към какво ще ги върнете? Най-важното е да имат интерес към произвеждането на ръчни творби, такива ръчни изделия. Защото нещо изработено с ръцете има много по-голяма стойност от машинното производство, тъй като само на човешката ръка е дадено да бъде творец. Малки деца могат ли да се занимават с дърворезба? Могат дори с дърворезба. Основното е старание, търпение и оттам нататък творчеството при децата е доста така активно и напълва всички, така че да заповядат. Това ателие се казва керамични приказки, защото бих искала всеки, който се докосне до този материал, да може поне малко да си помечта или да си представи, че може да промени света или мястото, на което живее, с съвсем малко, така както го харесва.